пак ново видео. Абонирайте се за канала. И тук виждате през нощта как е, нищо не се вижда. Буквално нищо. Едва. Докато през деня, тук точно снимахме моторчето на ония човек и как си говорим. Да, сега излизаме, шише, стреснах се. По-скоро ме забави, да не се стреснах. Чуя се какво ме дърпа назад. Да, сега и тук излизаме на това. На... Черпа Сашка. Какво викаш? Черпа Сашка. Хора, стигнахме. Да. Сега може да са много лоши кадрите, не? Ама, хайде. Аз имам отзаде стоп да ми свети. Сега ще видим какво става назаде. Хайде. Стигнахме на нашия любим Шел. И на вашия, мисля.